И внимавайте, да не би някой да не достигне до Божията благодат, да не би да поникне някой горчив корен, за да ви смущава и мнозинството да се зарази от него. Да не би някой да е блудник, нечестив, както и Сав, който за едно ястие продаде първородството си. Понеже знаете, че даже когато искаше след това да наследи благословението, той бе отхвърлен при се, че го потърси със сълзи, защото не намери място за промяна на ума. Защото вие не сте пристъпили до планина осезаема, пламнала в огън, нито до тъмнина и буря, нито до тръбен звук и глас на думи, такъв, че онези, които го чуха, се примолиха да не им се говори вече, защото не можеха да изтърпят онова, което им се заповядваше. Даже животно, ако се допре до планината, ще бъде убито с камъни, и толкова страшна беше гледката, че Моисей каза много съм оплашен и разтреперан. Но пристъпихме до Хълма Сион, до града на живия Бог, небесният Иерусалим и при десетки хиляди тържествуващи ангели, при събора на първородните, които са записани на небесата, при Бога, съдята на всички, при духовете на усъвършенстваните праведници, при Исус, Посредника на Новия Завет и препоръстената кръв, която говори по-добри неща от тавиловата. внимавайте да не презирате този, който говори, защото ако нези не избегнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на Земята, то колко повече няма да избегнете и в ние да избегнем и ние, ако се отвърнем от този, който предупреждава от небесата. Неговия глас разтърси тогава земята, а сега той даде едно обещание, като каза още веднъж, аз ще разтърся не само земята, но и небето. А това още веднъж означава премахването на онези неща, които се клатят, като направени неща, за да останат тези, които не се клатят. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни и така заслужим благогодно на Бога с благоговение и страхопочитание, защото нашия Бог е огън, който поглъща. Да бъде благословено Божието Слово, може да седнете, мили брати и сестри. Интересен текст. И автора дава тия две картини. Едната е, на отиваш на място, където може да помиришиш, може да видиш, може да усетиш, може да чуеш нещата, които стават там. На другото място всичко е невидимо. Но си там, в Божието присъствие, сред ангелите, сред светиите, сред изкупените, с тези, чието имена са записани в книгата на живота, сред Исус Христос, сред Бог. Искам да ви кажа, мили брати и стри, че това описание е на това, което се случва днес, в църква, когато Божиите хора се събират. Виждам, че сте страшно вълдушевени, това е супер, но искам да ви кажа, че ако на нас нещо сърцето ни не ни тъка от радост относно тия неща, защото не виждаме, не миришим, не пипаме, това не означава, че реалността не е друга. Помните ли как започва самата глава 11-та на, на Евреи? Видимото стана от невидими неща. И накрая се оказва, че това, което е по-реално в твой и в моя живот... Не е видимото, то е символ. А невидимото, защото невидимото създаде видимото. И това беше отговора на, на моя въпрос, който задава Господа, защо, защо няма тия видими неща в нашите богослужения и това е и Бог ми откри чрез този текст, че причината е една, защото ние имаме нещо много по-добро. Ние нямаме нужда от символи, нямаме нужда от миризми, нямаме нужда от тези работи, защото ние в духовни измерения сме в самото Божие присъствие. Това е като а, скоба относно това, през което аз минавах тези, тези месеци. Ам, Четах една книга на Толзър, един автор може да го намерите в библиотеката, който казва нещо много интересно. Най-важното нещо за всеки един човек е това, което мисли за Бога. Каква е твоята представа за Бог? И той казва, много по-опасно е да вярваш погрешно относно Божието естество, Божиите характеристики, отколкото изобщо да не вярваш. И обяснява по-нататък, че това нещо се отразява на това как се възприемате себе си. Дали си простен, дали си смачкан. Е, разликата е огромна. Има някои хора, които не могат да вдигнат глава. Има хора, които знаят, че им е простено. И намират радост и намират надежда в тези неща. И също е в отношение с другите. Не само себе си как гледаш, но как гледаш и другите, как гледаш на света, как гледаш абсолютно всяка една част. Дали Бог е личност или как да кажа индивид, който ме е създал, сложил ме е в света, завъртял е земята в правилната посока, луната в правилната посока, хвърлил е физичните закони и си казал, всичко е наред, чао, аз си тръгвам и ти започваш да живееш като един, който Бог е създал света, обаче Бог вече го няма и ти един вис ставаш Бог в живота си и това, и това е проблем. Или пък си казваме, че Бог е един горе дядо, нали, тая фраза е използвам, която Библията никога не използва. Бог е баща. Бог не е дядо. Няма дядо Боже. Има баща. Дядото глези, бащата възпитава. Бащата дава най-доброто от себе си. Ти получаваш наследство не от дядото, получаваш наследство от а, баща си. А, и някои хора се мислят, че той е един бил брат, старец, горе на небето, който и везни само мери, зимата, слагата, ако доброто и злото, нали знаете там, ако доброто натежи си в рай, ако злото натежи си извън, и получаваме какъв живот, където хората само си мерят делата и се стига до момент, защото има с да се хвалиш. Колко повече дела си направил и се стига в един момент, в който благодата Божия се вкисва при такива хора. Спомните си притчата за фарисея и за бирника. Единя очи не поглеждаше нагоре и само казваше прости, другия казваше благодаря ти. Постя два пъти е трябвало веднъж. Давам десятък от всичко. Давам, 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 правя, давам, давам, правя, давам, правя, правя, давам. И накрая Исус каза, кой си отиде оправдан? Той, който каза, Господи, прости ме. Той, който каза, Господи, аз се осланям единствено на Твоите милости. Та дали Бог е един, който не е създал и си е тръгнал, дали Бог е един, който а, постоянно и ни везни мери, това, това определя начинът ти на живот. Ти почваш неимоверно, без да искаш да се мериш с, с другите хора, които са около тебе. И другото нещо, което е, може би пък Бог е един всемогъщ Бог, който те е създал, тебе и мене, по свой образ и подобие. И толкова ни е възлюбил, че в момент, когато сме били за унищожение, той дава сина си. И ти показва милост, и ти показва благост, и ти изведнъж виждаш себе си като този, на който е показана милост. На този, който е показана благост. И ти изведнъж осъзнаваш, че място за расизъм няма. Защо? Защото Бог на тебе е простил толкова, колкото е простил на този, който е с различен цвят на кожата и от различно място. Няма вече по-правилен, по-неправилен, няма такива работи. Няма юдей, няма грък. Няма по-ниш, няма по-виш, няма по-глупав, няма по-умен. Защо? Защото всички са в Христос Исус. И изведнъж стандартът ти за мерилото ти за а, почтенност става не човека, не делата ти, а Бога, който е дал сина си да изкупи тебе и мене. И това носи една радост в тебе. И това носи една наслада. И ти можеш свободно да кажеш на всеки един, който вярва в този Бог, братко и сестро. Ти не ги смяташ за второ качество християни. Защо? Защото същия, който умрял за тебе, е умрял и за тях. И той е този, който ги мери дали са високи или ниски, а не ти в твоя си живот. И твой живот за първи път става живот на радост пред този, пред който трябва да се доказваш, се оказва, че не можеш да се докажеш, но той избира да ти покаже милост. Как няма да се радваш за това нещо? Съдята, който може да те осъди, е усмихнат към тебе и казва простено ти е. Как ти ще живееш в страх? Как ти ще живееш в несигурност? Затова, мили брати и стри, постоянно ви окоръжаваме, четете Словото. Четете го. Там е показана Божията милост, Божията благодат и Божията надежда в Твоя и в моя живот. Текста, който прочетахме, обръщи внимание, в 15 стих има, има едно предупреждение. Това говорихме миналия път, просто искам да го споделя. Внимавайте да не би до някой да не достигне до Божията благодат, да не би да поникне някой горчив корен, за да ви смущава и мнозинството да се зарази от него. Там обърнахме внимание, че това е цитат от Стария Завет, който говори за човек, който казва, дори и да върша неправда, ще ми бъде добре. Това е горчивия корен в Турозаконие 29 глава, който автора на евреи описва. И нека си признаем, това са хора, които са направили този грях, а ние сме хора, които някои от нас се замислят дали да направим този грях, защото като гледаме другите как живеят в грях и им е добре, има едно, има едно изкушение в нас да си кажем, а на него му е добре и върши неправилно, може ли и аз? дори да върша неправда, пак да ми бъде добре, защото извода какъв е, Бог е милостив. Дама ама по нататъка текста казва, че Бог такъв веднага ще го накаже. Веднага ще има един вид осъждение върху него. И автора на Еврей казва, внимавай, внимавай да не се случи това сред вас, защото то заразява и тебе, заразява и множеството. И примера, който дава е много интересен. Примера с Исав, който за едно ядене продаде първоросто. Спомнете ли си първоростото какво е? Благословението. Две трети от Тимота, Това е материалната част. Благословението на татко и благословението на Божието благословение. Исав се връща, убит от лов е ходил, уморен. Брат му е такъв, който обича да стои в къщи и да готви, домошарчо, и е сготвил супа леща. Исав му казва, дай ми да ям. И Яков му казва, ще дам обаче ми продай първородството, дай ми първородството си. Помните ли са какво каза? За какво ми е, ако съм мъртъв? За какво да живея този праведен живот, ако ще страдам? Защо да устоявам? И за едно ядене, за един бургер, за един дюнер си продаде всичките благословения. И после дойде момента, в който отиде да си иска благословението, обаче няма. И текста на български обърна внимание, че има мал, малък проблем с превода, дори при нас е в курсив, защото не намери място за промяна на ума об баща си е в курсив, което означава, че го няма в оригинала. Но тук текста ясно казва, че Исав е искал благословението, плакал е със сълзи, но ума му не е бил променен. А думата за покаяние е промяна на ума. Та съжалявал е, Искал е да се такова, но не се е покаивал от това нещо. И говорихме там за два вида грехове. Едните са всеки път едно и също. Отиваш, съгрешаваш, отиваш при пастора, пасторът те обгрижва, ти се тръгваш спокойно, обаче греха никога не е изтръгнат от тебе, защото той купнеш, който имаш, не е махнат. И след време пак се връщаш, и пак се връщаш. И това няма пастир, който да ни потвърди, че има, че има такива хора. Но има и други, които си казват дори да греша, ще ми бъде добре, защото Бог е милостив. Е в такива случаи, словото изрично казва внимавай, защото може да не стигнеш до покаяние. Може да съжаляваш, защото не искаш да оставиш греха. Тоест искаш Бог да ти помогне, да измие вината, да оправи тия работи, но ти греха не искаш да го да скъсаш пъпната връв на греха в твоя Живот. Та Това е контекстът, това е предупреждението и това е петото предупреждение, което ни се дава в, в книгата в, в, в Евреи. А, да, историята каква е хора, които поради различни напани, трудности в обществото, най-често е било атака от а, а, хората, които, от другите евреи или от други езичници са си казали, аве то път на вяра, следване на Бога, без еврейската традиция, без еврейските символи, без тия работи, не е добър, всеки не обвинява, всеки казва това вашето не е истинско поклонение, това вашето не е истинска църква, това вашето не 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 И те си казват, абе може би, може би да клекна. Защото знам, че кротка глава сабя не сече. И като се наведеш, тя бурята минава отгоре. И няма проблем. И автора на евреи в... 14, 13 глави, им казва не дей се отказва. Ти имаш нещо, което е невероятно. Ти имаш нещо, което не е символ, не е миризма, не е това нещо. Ти имаш нещо, което е невидимо, но е много по-реално от видимото. И това, ако се замислиме, е твоята и моята вяра. Но той казва, че тия хора имат няколко проблеми. Първото е било, евреи 5 глава, ако си спомните, казва, много мога да ви говоря за Божията благодат, много мога да ви говоря за връзката ви с Бога, обаче вие сте станали лениви в слушане на Словото. Всеки път от нулата се почва покаяние каква е ролята на добри дела, каква е ролята на лошите дела. И почваш от нулата, и от нулата, и от началото, и от началото. И той казва, Бог е толкова по-велик, Бог е толкова по-невероятен, Бог, е, Бог е прекрасен, но заради вашата ленивост, че вие имате словото, обаче избирате да слушате друго, имате поученията, обаче избирате на други неща да обръщате внимание, за да не въпритесняват, за да не въгонят, за да не таковат, вие ставате лениви към, към ръвката. Искате само супата. А пък зъбите порастват, когато едеш твърда храна. Ние го знаем това нещо. По-нататък в Евреи 10 глава той им казва не спирайте да идвате на събранията. Защото едното води след себе си другото. Няма как да бъде иначе. По-нататък им казва представете си ваш приятел който вярва и на хартия може да отбележи всички точки, че е християнин. Взел е водно кръщение, минал е през нещо като покаяние и това, обаче, обаче няма никаква жажда да чете Словото. Няма никаква промяна в живота му към святост. Не може ти да преминеш от тъмнина в светлина и да няма промяна в живота ти. Не може. Не може да няма плода на духа. Любов, радост, мир, Дълготърпение, кротос, себеобоздание, благост. Не може тези работи да ги няма. И ти виждаш, че този човек той много приказва, че е вярваш, много приказва за Божията любов и тези работи, но, но промяна вътре в него няма и. Какво правиш? Няма да му кажеш, ей, вярата ти е фалшива. Ами като автора на ще иш до него и ще му кажеш: абе, човек, ти знаеш ли на кой Бог служиш? Това не е Мери Попинс. Това не е Хари Потър, това не е нещо, това не е духчето от лампата, на което и той само се появява, за да ти служи и да ти помага. Ти осъзнаваш и, че той Бог е огън се пояждащ. И може да му кажете, абе, човек, ако в Стария Завет тия, които се покланяха на символите, на сянката, на закона и на Моисей, на ритуалите, на традициите, не ги изпълняваха и бяха наказани, а сега на Тебе и на мене ни е дарен Божия Син изпълнението, реалността на всички тия символи и това, и ти пак не се покланяш. Ако ние бяха наказани за сянката толкова лошо, как мислиш Тебе, Бог ще търпи да не те накаже сега, когато ти е изявил реалността? И помните, автора на Еврей каза, за нас Бог промисли нещо по-добро. Кое е това по-добро? Ние не разчитаме на символите, не разчитаме на тия неща, на меризмина, на, ефектното, което го приемаме с сетилата си. Ние имаме нещо ново. Ние сме ново родени. Божия дух е в нас. Ние имаме реалността. Не можем да се връщаме към символите. Това е едно, едно дете, да му дадеш подарък, и то да се радва на опаковката повече от подаръка. Много често ние това нещо го правим. Радваме се повече на опаковката и не стигаме до, до подаръка. А, и, и, това е проблема на евреи. Това е едно от последните предупреждения. Автора казва, ей, човек, замисли са, ако по този начин наказаха по това време, колко повече сега ще дойде това наказание в Тебе и в Мене. Остави символите. Иди при реалността. Иди при Христос. Посвети се на Него. И начина по който Той процедира от седващите стихове нататък е: Той описва кой е този, който дават дарът на спасението. И отчасти ще разгледаме днеска какъв е този дар на спасението. Начина по който го прави уникален представя ни две планини. Искам да прочетеме текста. Стих 18 казва, защото вие не сте пристъпили до да осезаема планина, да пипнеш, да вкусиш, да помиришеш, да чуеш, нали сетивата ни, пламнала в огън, нито до тъмен облак, мрак и буря, към тръбен звук и гръмко звучащ глас, слушателите на който се помолиха повече да не им се говори, защото не можеха да понесат това, което им се заповядваше. Даже животно, ако се допре до планината, ще бъде убито с камъни или пронизано с стрела. И гледката беше толкова страшна, че сам Моисей каза «Ужасен съм и треперя». Очевидно е, че автора дава Пример за Синайската планина. И това, между другото ми, приятели, беше най-големият аудиовизуален ефект, който Бог беше правил относно своето се естество на еврейския народ. Въпросът, който трябва да се задеме, защо Бог трябваше да направи това нещо? И преди това въпрос да се задеме, искам да обърна внимание как завършва стиха, казва 28. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, Нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно на Бога с благоговение и страхопочитание, защото нашия Бог е огън, който поглъща. Много уникален начин завършва автора. Нашия Бог е огън, който поглъща, което е Стария Завет, референция, говори за Божия съд, говори за Божия гняв. Въпросът, който трябва да се зададем е, защо в новозаветна книга, където Божията любов, Божията доброта, Божията милост е толкова изявена, изведнъж се говори за Божия съд. И дори ни се дава пример с една от двете планини, които са. Много често знаете ли какво мислим в живота си, че смъртта на Исус премахва изцяло Божия гняв. Смъртта на Исус умилостивява Божия гняв но не го премахва. За тия, които не изповядва Христос като Господ, Божия гняв остава. За тебе и за мене, които сме го прели за Господ и Спасител, получили сме уверението на нашето спасение, ние нямаме страх от Божия гняв. Съдният ден е радост за нас. Защото заради това, което Христос е направил и заради това, че аз съм приел и предал живота си на Него, аз знам, че ще бъда одобрен няма да бъда осъден. И това е радостта на тебе и на мене. Това е втората полина. След малко ще, ще отидем в, а, в нея. Но проблема, който имаме днес, е, че никой не говори за Божия гняв. И когато автора на Еврей споменава за Божия гняв, хората не могат да разберат за какво става въпрос. Искам да ви прочита няколко стиха от Стария завет. Римляни, втора глава. Или презираш Божията богата благост, търпеливост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е назначена да те води към, помните ли как продължава текста? Към покаяние. Когато Бог не те наказва заради нещата, които правиш, не означава, че Бог одобрява това, което правиш. Не означава, че Бог е, няма проблем, важно е да е 30, да не е 100. Грама или наркотици, или каквото и да е. Това, което Бог казва, е много важно, мили приятели което Бог казва е причината да търпя е защото искам да стигнеш до покаяние. И обяснява нататък. така. Но с упорството си и непокаяното си сърце, трупаш за себе си гняв за дена на гнева, който ще се ще открие праведният съд на Бога, който ще въздаде на всеки според делата му. Има съд и е за хора, които не са покаяни. Помните ли, Сав, какъв беше проблема му? В началото. А, важно е да ми е добре. Да, ама, когато ножа удари до кокала, се оказва, че ти само съжаляваш, но нямаш сила да промениш умърси. Нямаш сила да кажеш, това е отвратително в Божиите очи. Аз съм го наранявал, аз искам да срежа тази пъпна връв и искам да го оставя. Все едно бягаш от огън, все едно бягаш от дявол. Както се казва, бягаш и не поглеждаш изобщо, на нас, изобщо назад. Колко, колко примери има такива. Лотовата жена, спомняте ли си? Исус каза, не бъдете като лотовата жена. Избяга извън място на огън и Бог каза, няма да поглеждаш назад. Спри, това назад е минало. Вече няма да го гледаш, няма да го мислиш, няма да показваш любов към това, от което бягаш. Бог те е спасил и ще го унищожи. И ако ти, мили братко и сестро, възлюбиш отново това, което Бог е казал, че ще унищожи, идва тия предупреждения. Исус каза, който, има, който вярва в сена, има вечен живот. А който не слуша сцена, няма да види живот, но Божия гняв остава върху него. Затова автора на евреи говори за Божия гняв. Затова ни дава тия две планини. Защото казва, в някой от вас може би няма истинска вяра. И вместо да ги окоръжава, да, той в като издига колко е Велик Христос, да се замислиш как може ти да се забиваш обратно в тези ритуали и традиции на Старозаветния закон, когато Бог ти дава реалността, смисъла на всички тези ритуали и традиции, как може обратно да се връщаш и второто ти казва предупреждение внимавай, внимавай, внимавай пет пъти, защото това ще доведе до евентуалното ти отпадане. А когато отпаднеш, друго не остава освен гняв. Затова трябва постоянно да изследваме себе си, мили братя и сестри. И нека се върнем към тия две наши планини. Може да върнем файла обратно. Внимавайте да не би все още стих, защото вие не сте пристъпили до осезаема планина. Бържите ли внимание? Още с първото изречение, преди да почне да описва двете планини, той казва, нашата планина не се пипа нашата планина не се вижда, нашата планина не може да я помиришиш. нашата планина не можеш с сетивата си да я възприемеш. Тя е много по-велика. Им казва, не се връщайте към неща, които пипаш и тия неща и описва тази част. Ние ще наричаме планината на закона, Синайската планина, там където Господ дава закона. От чувството, което е било в хората, виждаме няколко неща. Тя носи ли радост? Не. Ако животно се допре до планината, да бъде убито. Това какво е? Страх. Нали така? Чувство, че си недостоен. Сам Моисей, който беше в Божието присъствие, който даде десетте, чрез който Бог даде десетте заповеди, на това място на най-великото Божие изявяване на неговата същност до този момент аудиовизуално, така да кажем, Моисей, какво му бяха думите? Ужасен съм и треперя. То е едно чувство на страх. Едно чувство на недостоинство. Тъмен облак, мрак и буря, казва текста. Тръбен звук, ама не е такъв, който да те вдъхнови, да станеш. А, гръмко звучаш глас, слушателите на който се помолиха повече да не им се говори. Помните ли какво се случи на тази планина? Когато Бог наистина направи това нещо, хората казаха на Моисей, не можем да издържиме, ти прави всичко вместо нас. Ние ще стоим. Но ако Бог говори, трябва на тебе да говори. Ти ще ни кажеш после какво Господ иска. Ние не искаме да имаме лична връзка с Бога. И целият Стар Завет беше основан на това нещо. Първосвещеника, влиза за кратко време в света и светих. Всичко друго стои отвън. И се моли и се надява той човек да е одобрен и да не умре, защото ако той умре, неговия грях не е бил простен и греха на народа не е бил простен. И тогава е ужас. Та през цялото това време е било един страх. Но всичко това е било символ, мили брати и сестри. Символ на недостатъчността ти, понеже трябва да правиш жертва, всяка година. Тук автора на Еврей казва, имаме нов първо свещенник. Той вече не отслужва литургии. В Новия Завет дума свещеник няма като християнско задължение. Защо? Защото свещеника е този, който трябва постоянно да ходи в Божието присъствие. Къде е Исус в момента? Седнал от дясно на отца и ходатайства. Той е седнал. Защо? Това е нашия първосвещеник. Това е нашата връзка с Бога. За всяко друго нещо, постоянно, нон-стоп, трябва да се прави абсолютно всяка една част. Е, има един човек, който се радва тук на тия думи, че в Христос ние имаме свобода, в Христос ние имаме надежда, в Христос наистина ни имаме благодат. Има ли момент във вашия живот, когато вие сте си казвали, ами аз ще стоя тук, той пастора ще каже какво трябва или свещеника ще прави каквото трябва, това мен нема, а, не, нема касае. Е, това направиха евреите. Той чете Библията, той чете нещата, той прави проповедите, аз няма какво да чета. Или пък той отслужва литургията, аз стоя от, отзади и никаква роля няма това нещо, аз просто трябва да бъда там. Автора на евреи казва, това мина. Това ти носи страх, това ти носи несигурност, това ти носи едно страхопочитание, обаче се окаже, че не е здравословно, защото казва, има нова планина. И въпросът, който трябва да си зададем много често, приятели, е защо Бог прибегна до този начин на показване на своята си святост, че да изкара акъла на, на, на народа си. Не може ли просто да им каже, ето ги заповедите, аз съм свят, следвайте ги. Когато бях на шофьорски курсове, моят, той, който ми водеше курсовете, беше един педант и беше извикал един човек да ни покаже със снимки какво означава, когато превишиш скоростта. И примерно, като отидахме там, той почна: Ако се челно удариш с 100 км в магистралата, тялото ти след удара по пътя за волана лети със същите 100 км. И в момента, в който удариш волана и главата ти отскочи към, към прозореца, се движиш вече с 70 км. Така ни описа теорията, че е много лошо, ако превишиш скоростта, ако се блъснеш и ако нещо такова стане, което е, което е проблемно. И това нещо ни изкара акъла за 20 минути. После почнаме да се базикаме, да се шегуваме с тези неща, които той ни каза. Помните ли Бога в Стария Завет им каза, аз им дадах хиляди заповеди, 10 хиляди заповеди, те ги сметнаха за за нищо. За нищожни. Та, та има го този момент. Бог знае какво е сърцето на хората. Когато вие сте бил родител, или, или сте родител, или имате майка и баща, които ви казват, когато ви казват какво да правиш и какво да не правиш, вие какво правите? Да, да, да. Излизате и правите каквото си искате. Независимо колко е било наказанието или тези неща. Един мой познат в момента в България, когато е на магистрала, не кара с повече от 110 км. И свидетелството му е такова. Кола пред мене, кара с много бърза скорост, загубва а, контрол над, над колата, колата се завърта, блъска се в мантинелата и се запалва. И той казва, аз веднага тръгвам, спирам колата и тръгвам да мога да извадя хората. Вкарвам си главата вътре, защото не мога да, да отворя вратата. Вкарвам си главата вътре, всичко изгаря пред мене и каза от омен нататъка аз, аз няма да карам над определена скорост. Защо? Защото аз помирисах изгорелите трупове. Защото аз видях огъня, как ги поглъща и колата, как се смачка. Защото аз чух Крясъците и виковете и нищо не можеше да се направи. Та той човек застана пред една осезаема планина. Той видя, той чу, той помириса, той усети. И каза, повече от 110 аз няма да карам. Затова Бог го прави. Затова го показа на евреите, защото те трябваше да вървят в, в релси докато дойде Спасителят. Да не избият извън баланси. Затова беше даден и закона. Бог им даде планина, която можеше да я пипнеш, можеше да я докоснеш. Сетивата ти, физическа демонстрация на съда, какво ще се случи, помогна ли им това нещо? Не им помогна. Ние знаем. Ние им помогна накрая. Затова авторе на евреи Продължава и казва, в Стария Завет е било така. Трябва да вкусиш, трябва да пипнеш, трябва да помиришиш, трябва да видиш. Обаче казва още първия стих на, на предишния текст. Нашата планина не е такава. Нащо не е усезаемо, не може да си пипне и описва какво е. Вие обаче пристъпихте към планината Сион и към града на живия Бог. Небесният Иерусалим. И към безбройни множества ангели, към тържествения събор и църквата на първородните, чието имена са написани на небесата, и към Бога, съдя на всички, и към духовете на праведниците, достигнали съвършенство, както и към Исус, праведника на Новия завет, и към кръвта на поръсване, която зове по-силно от кръвта на Авел. Мили братко и сестро, когато четем за тая планина, какво е чувството, което се поражда от тебе? Ела. Ела, защото тук е слава. Там беше страх, спомняте ли си? Мойсей го беше страх, хората ги беше страх. Бог каза, а пипнеш смърт. Животно, ако се доближи до, до, планината, трябва да бъде а, умъртвено. Обаче, как го описва? Не е нещо, което го виждаме. Нашето спасение ние не го виждаме. Няма сетива тук включени. Тук едно сетиво няма включено. Един символ няма тук включен. Тук, мили братя и сестри, мили приятели, тук е реалността на твоя и моя живот с Бога. Тук е реалността всяка служба, когато ние се събираме. Когато ти отиваш на църква, според автора на евреи, ти пристъпваш в полите, още не си горе горе ще бъде в онзи славен момент. В момента си в полите на една планина, но тая планина няма проблем да бъдеш в нейното присъствие. Бог не казва ограда. Бог не казва пипни ли някой дори животно да бъде остави човек и животно да бъде невинно, се убива. Гласа е такъв, силен, такъв строк, такива са грамовете, бурите и тия неща, че хората казват, не можем да издържиме този глас. Ти не говори Моисей. Моисей казва, ама и аз съм ужасен. Ама, ама той трябваше да е там. Това е старото. Новото е днеска за тебе и за мен, мили е братко и сестро. И новото е, че ние сме в планината Сион. И вижте как е описана. Към града на живия Бог. Няма страх, няма притеснение. Тук е една покана. Чувстваш през цялото време един призив. Ела! Ела в града на живия Бог. Ела в Небесния Иерусалим. Ела в събранието на светиите. Ела в събранието на ангелите. Какво е събранието на ангелите? Божието присъствие. Ела в Божието присъствие. И всяко нещо, споменато в този текст, описвайки втората планина Сион, едно нещо няма за осъждане. Предната планина, си спомняте, хората си изкараха къла, Моисей си изкара къла, тук няма една дума, една фраза, където Бог ти кани днеска, където да почувстваш дума на осъждение. Защо? Защото си Божи. Няма нещо, което да те отблъсне. Няма тъмнина тук. Няма страх, няма притеснения. Твоето и моето спасение, Библията го описва като светлина, като радост, като мир, като надежда. И когато отидеш в събранието на Божиите свети и тук на земята, ти автоматично в духовни измерения отиваше на едно друго място. Да, не можеш да го помиришеш, не можеш да го усетиш, не можеш да го чуеш, не можеш да го с сетивата си, не можеш да го усетиш. Но, но в духовни измерения Бог нещо невероятно прави, когато ти дойдеш на църква да се покланяш в Неговото присъствие. Когато си сред братя и сестри, вижте как го описва, отиваш, в града на живия Бог. В полите си да, в предверието си, но славата е толкова голяма, че тя изпълва сърцето ти. Отиваш в Небесния Иерусалим. Не е този град, който е, е там на изток, който е смачкан 52 пъти, е превземани всичко. А отиваш на този град, който ще бъде новата столица на света. Така ни пише книгата Откровение: се спуска като невяста, красива, приготвена за младоженеца си. Там е твоето и моето състояние, мили братко и сестро. Тук имаме предвкус на него, там ще бъде нашата реалност. Към безбройни множества ангели и към тържествен събор и църквата на първородните. Кои са първородните? Тук не казва църквата на първородния яд за Исус. Става въпрос за първородните. Това е символична фраза, която се използва за всеки, който е приял Исус Христос за свой Господ и Спасител. Първородния какво получава? Благословението и наследството. Нали така? Библията, какво ни казва, ние сме са, с Христос. Са наследници с Христос. Защо сме първородни? Защото получаваме благословението на Отец. Исус казва една-невероятна фраза, Не бой се малостадо: на вас Отец благоволи, да ви даде царството. Ти си благословен. Ти си изпълнен с радост. Ти си изпълнен с надежда. Ти си са наследник с Христос. И всеки път, когато тези, които са повярвали истински, покаяли се а, за греховете си, отиват на събранието на светите, дали е в тази сграда, или в която изграда да бъде, може и на полето да е, няма нужда да е, да е сграда. Когато ти отиваш в духовни измерения, ти си в полите на планината Сион, в града на живия Бог, в небесния Иерусалим, в присъствието на ангелите, в присъствието на светиите, в присъствието на тия, които са се усъвършенствали. Това означава усъвършенствали. Вече няма грях. Това е съвършенството. И това усъвършенство ни идва единствено и само от Бог. Един ден това ще стане реалност и с тебе и с мене. Осъзнаваме ли към какво ни кани Бог? ела, ела, ела. А символите и тия работи в Стария Завет бяха бягай, бягай, внимавай, бягай, внимавай, бягай, внимавай. Дори то, който го пусках да идва в моето присъствие, първо трябваше да принесе жертва за себе си. И след това влизаше, обаче ако е бил нечестив и умре в присъствието това... ми, представете ли си какъв страх е хората, за хората, по това време. Няма надежда и няма радост. Обръщаме внимание каква сигурност намираме в Словото относно нашето сегашно състояние в Бога. И ако искате, заповядайте и сряда вечер. Там говорим, че реалността е толкова голяма, че няма кой да ни осъди. Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли? Ма Той ги оправда. Кой ще ги осъди? Христос Исус ли? Той умря за тях и е възкресен и е победител. Т.е. той е жертвата, която Бог одобрява. И в момента седи отясно на престола на Отец и худатайства за нас. Та за тебе и за мене няма осъждение, няма обвинение в Христос Исус. Много интересна фразата, която казва църквата на първородните, чието имена – са написани на небесата. Не знам дали осъзнавате, но това е за тебе и за мен днес. Чуйте Исус какво казва. Не дейте се радва на това, че духовите ви се покоряват. Не се радвай, че като направиш нещо, се случи някакво чудо си, видява ли такива неща, или че някакво чудо е произлязло от тебе. Ни много обичаме външните неща. Да пипнем, да видим, да помиришим, да докоснем и тези неща. Исус казва, това не трябва да е радостта ви. Това се случва, защото Бог е благодатен. Радостта ви къде трябва да бъде. А се радвайте, че имената ви са написани на небесата. Ти, мили братко и сестро, осъзнаваш и тая радост, която Господ ти дава днес. Ти не ходиш на място, където ще те е страх, където ще те унижават, където ще те смачкват. Ти си в Сион. Не в Синай. Ти си в града на живия Бог. Няма символи тук. Ти си в небесния Иерусалим, в присъствието на ангелите, в присъствието на всички тя от хилядолетия поколения, които са достигнали съвършенство, понеже греха им вече е премахнат и те са в Божието присъствие. И тия, на които още отпреди имената са записани в... на небесата. Филипяни 4.3, апостол Павел, има проблем в църквата, две жени, нещо има конфликт между тях. Апостол Павел казва, също и те, помолявам, искрени ми сътруднико, помагай на тези жени, защото се трудиха в делото на благовестието заедно с мен и с Климент, не той е Климент, друг Климент, и с другите ми съработници, чието имена са записани в книгата на живота. И неговото име е записано, и Твоето име е записано. Това е надеждата ти. Това е оттехата ти. Да, ти винаги си недостоен. Но вместо да се склупваш, да се сиваш като стафитка, да се смачкваш, Бог ти казва: всеки път, когато дойдеш на богослужение, ти пристъпваш в полите на Сион. Сион е Божията слава. Другата планина е Божия съд. Божия закон и Божията проклетия. Там никога няма да бъдеш и не си достоен. Законът е назначен да те смачка, за да издигнеш поглед и да кажеш има ли спасение. Ако ти само се забиеш закона, няма да има радост. Той няма за цел да ти даде радост. Той има за цел да ти каже, Господи, повече не ми говори, разбрах, смачкаме, ръката ти тежи върху мене. Закона има за цел да ти каже: Ужасявам се от това, което виждам. Христос, смили братя и стри, реалността, в която ние живеем, този, който изпълни всичките символи на Стария завет, днеска те приканва да дойдеш в Неговото присъствие. Има един стих, който казва също, че там, значи, намираме небесния, града на живия Бог, небесния Русалим, ангелите, светиите и Бога. И след това е Христос, ама това е за другия път. И Богът съдя на всички. И тук, когато се казва съдя на всички, не е, майко изтръпнах, съдята ще е там. Не, целият текст, като го четеме, ти казва, ела, Ела, тук е благодат, тук е мир, тук е милост. Ела в събранието на спасените, ела в събранието на ангелите, тук е радост, тук е наслада в Божието присъствие. Защо? Защото Богът съдя на всички свети те оправдал. Единственият, от който трябва, е трябвало да се страхуваш, е дал сина си за тебе, за да бъдеш изкупен. В момента, в който ти кажеш, моето спасение е 99,99999% Божие дело и 0,0000000, ,00, ,00, ,00", колкото искате 1% мое дело, в този момент умираме от страх. Защото тогава няма да се спасим. Бог, за да ни спаси, трябваше да убие сина си. Толкова е тежка тази ситуация. Това е духовен проблем. С делания може да се изчисти. Трябваше кръв на безгрешен, доброволно предал се на жертва и не животно. Животното ни отива доброволно. Божия син. Това е твоето и моето спасение. В момента, в който тръгнеш да добавяш, ти отиваш при планината, другата планина. И там е страх. И там е ужас. И там е недостоинство. И там е не, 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 не. Ти си в планината на радостта. В Божието присъствие. В Христовото присъствие. Праведника на новия завет. Ако ти си в Христос праведника, ти си оправдан. Там е радостта ти. Там е насладата ти. Там е силата ти на живот, мили братко и сестро ако друго не сме схванали. Моля ви, осъзнайте, че ние не сме на Старата планина. Ако ние сме се покаяли за греховете, приели сме Исус Христос за наш Господ и Спасител. И Бог е верен, Той дава уверение. Ти не можеш да кажеш та и да сидиш в страх, в ужас и такива работи. Не може. Бог те е възлюбил кой баща иска детето му да живее в страх, когато няма никаква причина за страх? Не, той трябва да е доста труден баща. Нашия Спасител ни даде спасението. И ние живеем в това спасение. И въпросът днес, който стои, аз приел ли съм го като Господ и Спасител? Ако съм може да се наслаждаваме на този стих. Ако не съм, най-вероятно другата планина е реалността в нашия живот. Следващия път, като се съберем, мили брати с текста продължава по един уникален начин. Не само това, но ние наследяваме град, който не се клати. Господа ни благослови. Нека се помолим. Отче святи и правени толкова ти благодариме за тая благост, за тая надежда, за тая радост, която имаме, Господи, в Твоето Слово и в личността на нашия Спасител, Исус Христос. Благодариме, че няма никакво осъждение и няма никаква вина за тия, които са в Христос Исус. И ако днеска, Господи, има някой сред нас, който няма това мир и тая надежда, помогни им, Господи, да изследват себе си, да осъзнаят да не бях само така на приказки да съм станал вярващ, и да изпълнявам там каквото трябва в църквата, но да нямам мира ти. И ако е така, изобличи го, Господи, да дойде до това покаяние, което носи радост, което носи надежда. Да не изпита Твоя гняв, Господи. Защото е по, както казва автора, по-опасно да вярваш погрешно в Бог, отколкото изобщо да не вярваш. Защото в едното се залъгваш и е много трудно да се обърнеш обратно а другото започваш от нулата. Моля те, татко, нека никой от нас да не достигне до горчивия корен. Нека никой от нас да, има, да няма тая мисъл, въпреки, че греша ще ми бъде добре. Моля те, татко, моля те за спасение и за благодат. Да бъде слава на чудното ти име и ти благодаря, че ние сме пред Сион, града на живия Бог, небесния Иерусалим. Сега, Господи, присъствието на множеството ангели, присъствието на светиите, присъствието на Бога, съдята, обаче оправдание. И на Христос, праведникът на Новия завет. И ти благодариме, че сме в Него. Имаме радост и идваме с радост. В името на Исус помолих всичко това. Амин.